Здравейте, аз съм Живко. С Ивито дойдохме днес на Сейнт Джулиан. Това е мястото, където кипи нощният живот, така казват. Сега сме на тази крайбрежна ивица. Минахме покрай доста барове, които, разбира се, сега не работят. И понеже това не е чак, как да кажа, не е нашето място, сега се връщаме обратно да вземем автобус, да отидем някъде другаде, където се надяваме да ни хареса повече. А сега на връщане ще заснема малко, да видите къде се намираме. Не видяхме да има много такива плажни ивици в Малта, поне местата през които минахме, повече са каменисти. Но тук тази ивица изглежда доста приятно. Срещу плажа, от другата страна, ресторант, бар. Ето тук Дук, ресторант, бар. Чува се звука на световното първенство по футбол, понеже в момента вървят мачове. Ето още едно заведение. От другата страна бар. От тук малко по-нагоре, сега ще видите цялата улица, по която минаваме, с барове от ляво и от дясно. Виждаме една кола на Сисили Байкар, които при едно от пътуванията ни в Италия много се опитаха да ни прецакат, да ни кажат, че сме направили нещо на колата. За щастие имахме снимки преди да влезем, след като излезем от колата, и си защитихме правата, но искаха да ни отрусат едно 500 евро. Но не бяха подготвени, че ще сме снимали и приемането, и предаването на автомобила. Ето е уличката, за която ви казах преди малко. Отляво, отдясно, от всякъде барове, а нагоре небостъргач. Направихме една бърза разходка, видяхме затворените барове, взехме автобуса и отиваме на друго място. Слязохме на това място, правим си снимки, вижте, една обиколка, и сега ще търсим място, където да пием кафенце. А, да ви покажа. Ето, къде избрахме да се направим фотосесия. Ивито разглежда менюто на едно заведение, да види тук ли ще пием кафе или пък ще хапнем. Вижте какво е заведението. Спряхме се тук, защото Ивито много се впечатли от тази прекрасна градина, която ни посреща на входа. Ето как изглежда заведението вътре. И е точно над морето. Навсякъде си като в градина. Седнахме тук, това се оказа много наше място, защото музичката е много хубава, като в джунгла, малко от Джамайка. И има разни веган неща. Ние си поръчахме сандвич с хумус, едно такова протеиново малко барче, малко като за кафенцето, и много хубаво манго смути дойде. Манго смути, студено, ма направо не снима, уникален вкус, но на мен много ми харесва. Покажи заведението, много ми харесва. Това е една такава верига. Да. Това е заведението, което току-що видяхте в обиколката, която направих. Няколко пъти минаваме покрай това място и виждам този басейн, само че от автобуса. Басейнът е построен буквално все едно в морето. Ето го морето, ето го басейна. А отсреща, ето вижте, има една интересна църква, и както каза нашият гид, който ни вози с кончето в Мдина, в Малта има 365 църкви, за всеки ден по една. Малко по-напред, точно под църквата, е една малка крайбрежна ивица. Правим си фотосесия с Ивито на фона на морето, църквата и цялата красота, която е пред нас. Ето го насреща басейна, заведението. Правя една обиколка, да видите цялото място. Ивито е по картите. Тя трябва винаги да знае къде точно се намираме. Хванахме си отново автобус, минахме няколко спирки и слязохме в Слима. Сега ще ви покажа къде се намираме. Това е гледката, където съм в момента. Това е една много хубава, широка алея за разходки. Ето от другата страна. Правя едно пълно завъртане. Отсреща има ресторант.
За тук мога да кажа ресторанти да искаш. На всеки ъгъл, където да се обърнеш, отляво, отдясно, ресторанти, кафенета, супермаркети, колкото си искаш. Кажи, Иве, каква да бъде следващата фотосесия? Интимна. Интимна. Няма как да отидем на екскурзия и да не си напазарим нещо. Ето какво си купихме. Два чифта обувки. Отдавна се чудихме откъде си купим удобни обувки. Кларк са обувките, много удобни. А аз сега за първи път ще опитам тази местна бира, която се казва Киск. Не знам, я, вижте я как изглежда. И сега ще си отпия от нея да видя какво е, какъв е вкуса на местната бира. Дойдохме да пием кафе в едно място, което стана любимо на Ивето. Защо ти е любимо, Иве? Кафето е уникално. Малка кръгла чашка с топлена топличка и кафето с много приятен вкус. Значи в района The Best Coffee. Пистачо круасан. Какво смяташ да си избереш? Пистачо круасан. Оф! Много лошо си изкарваме, да ви кажа. Разходка, пазар, круасанчета, пистачо, негрони. Направо не знам. Много сладък беше круасанът. Много сладък. Круасанът беше оф. Аз малко го опитах. И коктейлът много хубав. Обаче не знам как ще се приберем направо. Не е хубаво тук. Не. Изкарваме си много гадно. Стигнахме до финала на това видео. Пихме коктейлче. Сега отиваме до стаята и да видим какво ще правим после. Ще излизаме за вечерен коктейл тур. Вечерен коктейл тур. Усмивки и до скоро. Не пропускайте да гледате всички видеоклипове, които сме споделили от Малта. Пихме коктейлчето, стана вечерта и сме на ресторант. Вижте колко специално обслужват Ивето. Нашата разходка в Малта. На здраве! На здраве! Последна вечер! Последна вечер. Аз капвам паста помодори, Ивето с морски дарове. И стори и сапори. Стори и сапори в Малта. Усмивки и до скоро. Не пропускайте да гледате останалите видеоклипове, които качествените сме направили и сме подготвили от Малта.